Здравейте, приятели, отново. Аз съм тук. Имах много голяма почивка, защото ме мързеше да качвам видеа, пък и не знам какво да качвам. Сега, както виждате, сме почнали тук да играем Cities Skylines и мисля това да го направя нов сириз, да развием грачето. Айде да почнем да го развиваме. Аз казвам, значи тук ще направим едно кръстовище или не, няма да е кръстовище. Е така. Ще има две линии. Едно за излизанка от града и едно за влизанка в града. Значи тук сега се въртят двата потока, и за икономиката ни ще е хубаво после. Правим улици. Изчисляваме ги с математически формули, колкото са дълги и колкото са къси. М са къси, М са дълги явно. Така правим. Математическата формула действа от всякъде. 1 плюс 1 математическа формула от сега трябва да го знаете това. Плюс да го знаете сега, се го винете. То сега значи трябва да подкараме един водач. Една водач. С вода. Един водач с вода. Слагаме вода навсякъде тук. И тая дупка искаме да запълним. Ти звуча малко си силно, няма. Ще се направим, че се почуля. И много хубав водопроводчик съм аз. Значи, трябва няма да е за водопроводчик по-често. Тук сега слагаме тук, за да не се налага хората ни да пият мръсна вода. Или мазна вода, масна вода. Ние искаме все пак да ни е масна водата. Сещате се колко е гадно да ти е масна водата. Масна като е. Слагаме една кола тук, за да може да... правим нещо с водата явно, сигурно. Не знам за кое. Прямо тук има най-много ядене, най-много ток. Този епизод съм се отключил на някои basic needs, които са като храна, вода, електричество, добра икономика. Така, това получава power. Това също получава power. И така. Имаме power, сега само в града трябва да подкараме малко повече. Няма power, имаме малко пари. С тези пари, какво да правя, мога да разширя още малко града. Добре. Пилях малко пари, ама нищо. Има пари. Пари ли няма? Тоест, да няма, да, ама... нищо няма. Само направим, че не поставим. За да можем да получим пари, да си направим по-хубав града, вие трябва да се сабскрайбвате, за да мога да знам, че аз ви харесва това. И да правя и аз пари. Тоест... да ви забавлявам, няма да правя пари аз. Аз тук съм благороден съм аз. Благородна цел съм дошъл да правя видеа. Не е за пари. Въобще не чакам YouTube някой ден да ми дадат пари. Ма въобще. Ама, в смисъл, няма да се обидя, няма да рева. Значи, сега тук правим нашите такос, трябва да бъдат такосите. Махаме това камък, тук някакви камъни още има ли? Не, няма. Слагаме си тук нашите къщички, тук ще ни живеят хората. Сега. Ето тук ще има квартално магазинче. Тук също ще има. И тук, и тук. Квартални магазинчета. Слагаме и тук малко, защото всеки случай. Много искам да е без индустрия, защото много замърсява, много се дразнят хората от нея, нямаме избор. Аз дам много съвет. Преди да правите тия индустрията, служете преди това магазинчета. Тези магазинчета, защото иначе хората стават недоволни, защото им мириш от тези фабрики, явно миришат на лайна. И тези магазинчета спират лайната към хората. И слагате магазинчета преди да разделяте къщите и факторите. Да, аз мога да говоря, хубаво.
Мали тази вода, колко е реалистично, много вкусно направим. Еми, айде да пуснем времето и да наблюдаваме как стават работките. Айде пускаме го в ултрадол. Айде няма се обидя, ако някой дойде. Къща, първата къща. Да, това знам. Сега. Ето това. Как се обявяваше за Historical Building? Айде, Historical Building. Че е Historical. Ами ако някой се направи тук фактори, няма да е лошо. Що няма вода? Аз съм тъп или нещо, май. Събравих да свърша водопровода. Брал на ме, бе. Аз съм картач от всякъде. Сега само ако ми дадете едни пари. Аз казвам, ей тия пари и тука идват сами само като ги гледаш. Като спеш да ги гледаш веднъж, ти скачат надолу, ма летят надолу. И тази игра, аз знам между другото, че харесва и музика. Защото като си пусне някаква музика, определена, тази игра спира да не дава пари. Бе, нуждаем се от пари, бе. Дай пари, бе, батко. Няма да взимам заедно толкова рано в играта. Само защото съм тъп. Ами, май ще си имаме. То не са ни отключени още. Супер. Нямаме как да повдигнем много таксите. Няма да стане скоро. Май това ще трябва да се помисли малко повечко. Само ако можеш да се върне времето. Ако имаш някакъв начин. Брат, аз съм с 10 000 долу. Да, акцептвам, благодаря много. Сега тази вода я свързваме тука. Добре, ще ми го дадете. Свързахме водата, потече вода. Yes! Потече вода. Сега. Правим турбини, защото като са по-големи града, няма да има ток достатъчно. Сега аз просто съм нещата. Слагаме училище тука. И няма пари за сметище. Това е лошо. Те много почна много да реват по сметище. Те още нямат много букуци, ама скоро ще имат. Малето, времето е толкова бавно. Защо се вдига? Защо по-малко пари имам, бе? Трябва да имам повече пари. Фак? Добре. Почна да пада, ама... сега като се изместя погледа от нещо, то ще спре. Ще почне само да отида надолу и надолу. Не трябваше да слагам 2 училища. Чакай, само да виждам кое е училище. Значи мисля да махна едното. Се получа ли парите? Не, няма. Просто губя училището. Ейй! Изгубихме училището. Ейй! И пари няма. Ейй! Моля ти са, бе, трябват ми пари, бе, моля ти са. Сабскрайбвайте, за да имам пари. Те хора тук няма да има добре, ако не сабскрайбвате. Не ми хареса това нещо.
Просто 2000 сме надолу. Ние докато стигнем до нулата, то 4000 няма съберем никога. Толкова, че ще имат много букуци, ще ми се вика, Ще ми викат загубеняка, че им да направи едно сметище. Плюс 0 на хей, много хубаво, браво. Айде. 23, браво на мен, Айде 65. Ох, това ще ни вкара в Тродо. 12, не съм сигурен, че е много хубава идея, защото може да почнат да протестират, знаеш, с високи таксите. Само се оплакват. Обаче, скоро ще има проблеми с Букука. Както знаете. И те са Букук, тези граждани. Тук ама никой не им кара нищо, нали? Аде бе, по-бързо. То няма да се задържи още дълго. Да, то почна напада вече. Вдига. Айде, 1100 са много. Добре, бе. Може нещо стане. Ще повдигнат данъците. Аде, що толкова бавно се вдига? Аде, 4000 ни трябва, тук като стане. Пак почна да напада. Те вече има твърде много буклук. Като тях трябва да ги изхвърлят. Това ще ми кара голям трудно. Добре. Това беше голям трудно. Айде. Браво на нас. Браво на мен. Кой ще да правят без мен? Смичите са им. Да, помагай ми много в момента. Много се радвам. Колко ток произвеждаме? Произвеждаме 81 вата. Според 15. Колко вода? Не сме в опасната зона, значи. Никой се оплаква за високи такси, така че да го значи. Ето скоро ще трябва да наградите да слагаме. Те са най-същите. Fire Department е първото. Браво на мене. Има голямо население. Сега. Най-важното нещо е Fire Department. А може да бъдеше такъв. Че не ми казва какво си мисля. Аз съм тъпо парче. Аз скоро ще почна от криминалите да идват. И тук мисля, че е хубаво място, но е плавно. Добре, дай. Що пада, бе? Трябва да ми поне 12 000 да падне. Не падай! Тая игра в време на време може да е много досадна. Ти бавно, но сигурно става по-висок крайм рейта. Какво? Брат, в момента няма време за такова. Трябва да ми полиция. То бърза полиция. Добре, айде, тук ще го сложим много да ето тук е дошъл. Хайде още малко. Хайде още малко. Още. И 3, 2, 1.
Айде, браво, браво. Вече няма такова се притесняваме. Ти беше голямо напрежение. Закон е. Освен болница вече. Сега вече може само да се експендваме. Няма вече крайм рейд. Тук мисля да... Тук е много гладичко. Тук е много хубаво, защото е гладко. И той дърво, какво е хубаво като някоя статия. За малко спрях рекординга и не знам защо почнаха цифрите много да падат. Дай се обозначим квартал, ма защо почнаха толкова да падат тези цифри? Значи, това ще е... Черта част не искам да бъде тя. Тук ще е само за фабриките. Еми, има полиция тук, има и пожарна. Ето, правих пожарната. И още едно. Още едно квартал искам да направя. То ще е... Сега ще го направим. The Factory. Не. Factory S. Avenue. Но за този не съм сигурен как да го кръстя. Мисля за на къщите, ама... Айде, няма си да ми тези още. О, те са хай-тек работите. На сконите. По-мали колко малко пълно. Тук не съм сигурен как да го кръстя. Пишете ми в коментарите как да го кръстя. Тук се случва много лоши работи. Защото ни падат парите, ма рязко. И че отде пари за той? Лично на 6,8 милиона. Аз... $1 нямам. Или каквато и да там речна единица, па... Сега мисля, че цялото нещо е стабилизирано. Я, чакай, какво? Вижте, сега ще видим пожарникарите в действие. Много много стана. О, има полицай. Не се полиция парма. Така. Няма да взимаме, защото просто е такива дълго ще паднем. Виж, втига съм. Мале, този град става пренаселен. Ще го измисля. И тука... тука не е предназначено за къщи. Що? Добре, че правя. Да, добре. Значи, мисля, че това беше достатъчно за този сезон, за този епизод. Сега ще ви покажа само, нали, града как изглежда отблизо, с дронове, камерата явно тук дронове има. И това ще е за край на видеото. Чао от мен.